Dobar dan, nalazim se u posjeti kod jedne vjernice, gospođe Slavke, predivne gospođe koja pjeva u horu u crkvi Presvete Trojice. Ja ću je pitati nekoliko pitanja na bugarskom i poslije ću prevesti na crnogorski. Dobar den, gospođa Slavka, gospode vi blagoslovi. Dobar den i vas, da vi blagoslovi Bog, da hubav praznik se виждаме. И това е чудесно, ще отпразнуваме и ще помолиме Света Богородица да ни даде здраве, мир, спокойствие и на бъдещото ни поколение. Каже да вас све Господ благослови и Пресвета Богородица да вас чува нас и будуća поколенја. Вчера празнувахме Успението на Богородица. Какво значение има Богородица во вашия живот и живот на вашето семејство? Какво значение има празник Богородице и Богородица во вашем животу и во животу ваше породице? Какво значение има? Аз моето мнение е, че всичко, което вършиме, случайности няма. Ние се ръководиме отгоре, от Всевишния, от Исус Христос, от Света Богородица. Те изпращат ангели, които ни пазят, които ни защитават и ни дават сила да живееме. И благодаря на Бога за всичко, което имам до тука. Две добри деца, една дъщеричка, едно внуче, мъжа ми е жив и здрав, 88 години е, нищо, че живееме разделени, аз съм тук в Канада, той е в София. И се обичаме, разбираме си, нямаме проблеми и Господ ни помага абсолютно за всичко. Като се помоля вечер и заспивам и сънят ми е хубав. Благодаря ти Боже за всичко. Ona zahvaljuje Bogu za sve, kaže da nema slučajnosti, zahvaljuje Gospodu Bogu za muža koji ima 88 godina, živi u Sofiji, za djecu, za unučiće. Imate pravunucite? Ne. Ne, samo unuke. Neka su živi i zdravi, da se živi i zdravi. Edin unuk da. Imam. Sega, na kratko što ve pitam, kako ovo iskate da poručite na naše TV zritelji, TV gledatelji, YouTube gledatelji? Да им поръчам да са добри хора, да бъдат първо здраве и да се борят за мир. Поручуе да бъдете добри, да се борите за мир и да бъдете здрави. Да. Мерси много, скъпа госпожа Славка, Господа ви дае здравие. Хвала вам, драга госпожа Славка. Нека све вас Господ благослови. Амин. Амин. Благодаря. Амин.